за нищожност на съдебен акт и Европейската съдийка се произнася, че съдебен акт в едно изречение, инкорпориран в заповедта за изпълнение, без мотиви, било редовен съдебен акт на тези тук същите съдии, които протестират. Как ще коментираш това като адвокат? Нямам. Трябва да се смени цялата съдебна система. Правосъдна система и всички съдии от районния съд, които не издават актове, да си ходят. Има и добри съдии, има и които не издават. Които казах не издават. Ето се оказва, че почти никой не издава. А единственият, който е издал, го накараха да се самоубие, съдията Ценов. Не съм запознат с случаите. Парадокс на съдебна система. Това съм съгласен. Неприлагане на европейското законодателство. Поръчкови. Европейско право при нас е непознато. Това, че има регламент за безспорни вземания, при нас се таксува, че е било всичко нормално и просто съдът трябва да осъди в закрито съдебно заседание с един лист хартийка и да твърди, че заповедта била изпълнително основание. Благодаря.